Здравейте на всички слушатели и благодаря, че слушате подкаста на проект Scale-Up Cycling. Разговаряме с господин Иво Балевски. Човекът реализирал един от най-иновативните, модерни и екологично чисти проекти на територията на област Габрово, а именно фабриката за производство на продукти от биологична шипка. Господин Балевски, благодаря, че приехте поканата ни за участие в нашия подкаст. Бихте ли разказали накратко за нашите слушатели за вашия бизнес? Как започна всичко? Откъде се роди идеята ви за производство на продукти от биологична шипка? Здравейте, господин Тотев. Много благодаря за вашата покана. Радвам се, че нашето предприятие и като цяло целият ни бизнес е попаднал в полезрението на вашия проект. Как започна всичко? Бих казал по-скоро случайно. Аз и семейството ми по принцип се стремим да водим здравословен начин на живот, като основно наистина обръщаме се към билките като такива, които природата ни е дарила и по този начин поддържаме организма си силен. А що се отнася конкретно до самата биологична шипка, преди години, разхождайки се в подножието на Стара планина от южната й част, забелязах земеделски производител, който правеше една огромна плантация с някакви насаждения. Заинтересувах се, установих, че това е едно насаждение от шипки. Тогава започнах така в дълбочина да чета за шипката като плод и установих, че в световен мащаб към него момент имаше около 30% недостиг на суровина от шипка, което в мен провокира желанието да създам такъв подобен бизнес. И то точно в момент, в който имах нужда от това да диверсифицирам като цяло бизнеса, с който преди това се занимавах. И във времето, четейки за шипката като плод, установих, че шипката е единственият плод в растителния свят, който съдържа в себе си цялата гама витамини от А до 2 пъти Р в комбинация с минерали като калий, калций, магнезий, цинк, селен и други, в комбинация с незаменимите за човешкия организъм омега-3, 6 и 9 и разбира се в комбинация с така необходимите и така популярни в последно време биофлавоноиди, които пък от своя страна водят до по-пълното и пълноценно, по-бързото и по-пълноценно усвояване на останалите активни съставки от човешкия организъм. И така в края на 2013 година възникна идеята за създаване на едно такова предприятие. Проучвайки в рамките на 2 години този бизнес като цяло, аз установих, че в България има и други преработватели на шипка, но такова специализирано предприятие за преработка на шипки, както в нашия случай, не съществува. Колегите в основната си част преработват шипката до степен изсушаване, в добрия случай разделяне на основните компоненти, люспа и семка, и продават шипката като суровини, основно в Европа. Нашата основна цел беше да продължим тези всички процеси, да стигнем до крайни продукти, да принадим стойност, която да остане тук в България и по-скоро да стигаме до крайните потребители с готови крайни продукти, а не да продаваме суровина и вече западните компании да произвеждат такива крайни продукти. Аз съм идвал на място и съм имал удоволствието да видя технологичния процес и съм изключително впечатлен от оборудването, от поточната линия, от цялостния начин на работа. Всичко това беше много интересно и впечатляващо за мен как сте го реализирали, защото все пак
трябва една малка община и това като производство и като предприятие на територията на нашата община за мен беше така отначало дори изненадващо, че може да бъде реализирано. Ами, така е, в рамките на тези 2 години, в които вървеше самото проучване, основните неща, които ме интересуваха и основните неща, които исках да реша е проблемите, които възникват при първоначалната преработка на шипковия плод, при колегите и предприятията, които посещавах, а именно основният процес, това е сушенето, като той е изключително важен като първоначална преработка на шипковия плод. Повечето компании в България извършват този процес при висока температура, 70-80 градуса, докато ние се стремяхме и успяхме да го постигнем, да направим цикъл на сушение такъв, че да сушим при ниска температура, за да успеем да съхраним в шипковия плод всички активни съставки, които природата е продуцирала в тях и по този начин да ги поднесем на пазара. Защото всеизвестно е, че шипката е изключително богата на витамин С. Тя съдържа повече от 40 пъти повече витамин С, отколкото се съдържа в лимона. А при температура над 56 градуса, голяма част от витамин С започва да се разгражда и е абсолютно безсмислено да продължим по-нататъчната преработка, ако първоначално ние не сме успели да съхраним тия продуцирани от природата полезни вещества за организма. И в този ред на мисли ние работихме с доста професори, доценти, които ни консултираха и на база на които ни дадохме и самите технологични задания. Така че в момента целият процес на сушението при нас се извършва контролирано при температура не по-голяма от 50 градуса. Много е впечатляващо. Доколкото знаем, даже работите активно и в посока на намаляване на въглеродния си отпечатък. Бихте ли споделили повече по темата? Какви конкретни стъпки правите в тази посока и пред какви трудности се изправяте? Ами да, успоредно с това да съхраним натрупаните от природата полезни вещества в суровината, ние се стремим да го правим по такъв начин и сме разработили така целият технологичен процес, че и максимално да опазваме околната среда. През последните 3 години ние работихме в 2 основни насоки. Едната от тях беше да създадем метод и начин такъв, че да произвеждаме топлоенергията си от отпадъчен продукт. И на втория етап, който в момента успяхме да приключим в края на 2022 година, да произвеждаме и електроенергията си изцяло от слънцето, което неговото измерение е огромно за природата. От началото на 2023 година всички наши продукти са произведени без абсолютно никакъв въглероден отпечатък. И като казвам без въглероден отпечатък, в този ред на мисли искам да споделя с вашите слушатели, че за да преодолеем пък въглероден отпечатък върху опаковките на нашите продукти, които са външни за нас, които ние купуваме, ние създадохме и една малка горичка от 4 дека, на която засяхме 240 дърчета от паловния. Това е дървото, което преработва най-много въглероден диоксид. И по този начин ние преодоляваме както въглероден отпечатък върху опаковките, така и въглероден отпечатък, който се отделя от горевата на нашите транспортни средства, с които обслужваме бизнеса си. О, това беше много интересно. Това не го знаех. Значи вие даже следите и хората, които работят външно за вас, не само вашето производство, а се грижите и за поддържащите и страничните дейности, които са свързани с него. Да, разбира се, и в този ред на мисли, в края на тази година ще подадем такова заявление пред една холандска асоциация, която да ни издаде такъв сертификат, с който да
можем, нали, да гарантираме, че действително нашите продукти са без въглероден отпечатък. Чудесно. А за нашите слушатели най-интересно би било да споделите вашите добри практики в сферата на апсайклинга. Лично аз съм виждал, че отпадъка от пух на шипките при вас се използва за производството на пилети. Разкажете ни повече за това. Да, действително, както и преди малко споменах, за нас беше изключително първият етап, който искахме да реализираме в борбата си с отделянето на вредни отпадъци, беше това да успеем да създадем такава технология, че да произвеждаме топлоенергията си сами. Направихме анализи в Българска академия на науките, където установихме, че 1 кг от тези власинки, този мъх, който се съдържа в самата шипка, отделя 4615 килокалории топлоенергия при своето изгаряне. За сравнение само ще кажа, че дъба и бука отделят около 4000 килокалории в килограм, което е с около 15% по-малко от това, което се съдържа в власинката. И именно така създадохме и горивната си инсталация, че тя да може да работи както с мъха в насипно състояние, така и с мъха направен на пилети. И като в предния въпрос попитахте, нали, какви са основните трудности, в момента пред нас има така основна трудност е да преработваме тая власинка в пелети, тъй като всички пелетни инсталации в областта са изключително натоварени и не можем да го правим това на ишлеме. Сега ни предстои да разработим такъв проект, да си създадем наша пилетираща инсталация и да си произвеждаме и те пилети на место при нас. Супер! А на практика вие не само, че не замърсявате като не изхвърляте отпадъка, но и пестите и електроенергия. Какъв е конкретно икономическият ефект от това за вас? Това беше втория етап, по който работихме през цялата изминала година. Направихме една фотоволтаична централа, 160 кВт инсталирана мощност, с която произвеждаме изцяло необходимата за предприятието електроенергия от една страна, а всичко останало продаваме на свободния пазар. Икономическият ефект за момента не мога да кажа какъв е, тъй като това стартирахме работата на тази инсталация в началото на тази година, но очакваният ефект е годишно да произвеждаме електроенергия, равняваща се на около 200 000 лева. Или образно казано, това е един приход, който ще ни помогне да покрием изцяло разходите за работни заплати и социални осигуровки в цялото предприятие. Супер. Но аз имах предвид само от пуха, който ако изхвърляхте, просто щеше да ви е един отпадък. Елиминираме замърсяването, но от това, че него го използвате после в инсталациите си, от него какъв икономически ефект имате? Икономически спестяваме много електроенергия, около 150 000 кВт-часа сме спестили за миналата година, което пък от своя страна се равнява на около 200-250 отсечени дървета, а сега с електроенергията за първия месец на тая година сме предотвратили общо отсичането на около 60 дървета. Чудесно! Благодаря ви за отделеното време и за споделените добри практики в сферата на апсайклинга. Искрено се надяваме да бъдат полезни и мотивиращи за много хора и ви желая успех в бъдещите начинания. Да, аз още веднъж ви благодаря за вниманието, което оказахте на мен и на компанията. Искам да ви уверя в това, че ние продължаваме да мислим в такава посока, да създаваме крайни продукти, които да бъдат изключително полезни за хората, да утвърждаваме един добър екип от млади хора, по този начин да се опитаме да създаваме нови работни места, да задържаме младите в града. И аз и друг път в други интервюта съм споделял, че за мен най-големия успех е
Не това, че създадохме тази компания и този бизнес, а това, че успях да върна един млад човек, който 6 години беше в Англия, да го мотивирам и той в момента да ръководи голяма част от всички процеси в нашия бизнес. Супер. И аз само искам да вмъкна, че като част от проект Scale Up Cycling, този подкаст ще бъде публикуван в интернет хъба, който разработваме в момента. В него ще има много споделени от цяла Европа интересни upcycling практики. Ще се радваме, ако и от нас намерите нещо, което можете да приложите при вас. Да, разбира се, ние наистина с интерес следим как се развива като цял този процес, не само в България, и в цяла Европа, така че можем да черпим и други полезни практики. Благодаря ви още веднъж за вниманието. И аз благодаря.